подготовка. Никаква подготовка не ти трябва. Озма, давай! Браво, браво! Ево! Да, мисля. Ама ти снимаш в момента? Да, ключ. А, да. Браво, браво! Ева! Научи някакво повече неща, тогава ще правя повече. Аз ще те запозная с мацката, дето ще научи на израелските неща. So I guess it's beating you, huh? Yeah, I'm so scared. My God! Treat her bad. She don't want to lose her. She don't want to use her. She don't want a man to physical abuse her. She don't want a man who's gonna treat her bad. No, don't treat her bad. She don't want a man who's gonna make her sad. No, don't treat her bad. She lost the love she had. No, don't treat her bad. He was old enough to be her dad. Ево, имаш имаш Я валя голямо към това. желание обаче да се научиш. No, don't treat her bad. Ще запознаеш една много... Я време горят. Ако ги напиш, добре. А не като... Ще се запознаеш с една моя много добра приятелка, дето познавам от много години. Де тя е супер много добра. Тя е по-малко от мене, тя е може би твой набор. И е супер добра, разбираш, много ги върти, много знае, прави така... Малко Запозная, тя носи си селфи клипче. Селфи клипче. Селфи клипче. И тя ще... И клипче без селфи. И клипче без селфи. Не, че виждам, Клипче без селфи. Клипче без селфи. Клипче селфи, клипче без селфи. Клипче селфи, клипче без селфи. Това ще го слушаме 16 пъти сега. Не, два пъти е достатъчно. Стига толкова. ще въртите заедно. И ще въртите заедно по-добре. Това искам да... Кой умре? Който да върти. Кой умре, бе? Значи Мими Чух той умре. Значи Мими е човек. Аз чух той умре. Значи трябва да се запознаеш. А мога да се запознаеш с Верчето, тя също е много добра, ама Верчето няма се занимава. Сега да вие след